Peugeot Boxer 2008 направи проблем при движение и започна да предърпва, когато пуснем газта и рязко подадем. Започна така едно гадно предърпване. Имахме съмнения за АГР клапан и след направена диагностика съмненията се потвърждават. АГР си е отишъл, така че трябва да го свалим. Грешката за АГР беше придружена и с грешка в дебитомера, което е нормално, тъй като когато АГР вкара в двигателя обратно не изгорели газове, пушек, поради това, че не работи както трябва, самия дебитомер, сензора се зацапва и започва да не работи както трябва. Трябва да се свали и той, да се почисти. Има специален спрей за такива сензори. И да се види дали работи. Ако и то не работи, той също трябва да се смени. Сега ще ви покажем как се сваля АГР и след това сензорите. Ето къде се намира АГР. Първо трябва да свалите долната предпазна кора под двигателя. Тя е пластмасова. Така. АГР е ето това тяло. Тук имаме кабел, който трябва да извадим. Имаме да развием. Хайде. Ето тези болтове тук. Тези. И сега ето тази тръба. В случай, че не можете да развиете тази тръба, можете да извадите от другия край, който е ето там. Тази металната тръба се вижда. Ето, можете да извадите там. Ако извадите цялата тръба, тук имате една скоба, ето я, която е хваната с болт, също трябва да го развиете. Сваляте АГР и го сменяте. Малко е тясно, трябва между двигателя и радиатора да се бърка. Мисля, че отдолу се сваляше изцяло. Просто е тесничко и трябва да си варете малко повече ръцете. Сваляте и слагате новия. Ето какво представлява АГР на Peugeot. От едната страна е входа, от другата е изхода. Сега трябва да видя кое беше, но няма значение. Това е тук клапа, която се контролира от този мотор. Вътре с някакви зъбни колелета, мисля, че беше. И се отваря и затваря в момента, в който трябва. Нашия определено дава някакъв бък и остава отворена по време на движение и започва да вкара в двигателя въздушната система изгорели газове и двигателя започва да се дави и да придърпва. Не работи добре, затова това го сменяме. След като свалихме АГР, извадихме ето този капак на въздушния филтър. Ето го, искаме да го почистим. Така по-лесно се сваля дебитомера. Ето къде седи. С два болта и една букса. Това е сензорът. Ето вътре жичката, която се вижда. Леко зацапана е. Хубаво е да се почисти. Също и тялото. Решихме да свалим сензора за налягане на въздуха. И ето какво виждаме. Трябва също да го почистим него. Има такава мизерия по него, защото той седи ето тук. Секунда. Така. Седи ето тук. А това е тръбата, която идва от АГР. Когато АГР бъгне, започва да вкарва мизерия и този датчик е доста близо до него. Затова изглежда така. Почистваме и след това закачваме на компютър да видим дали работят коректно. Ако има някакъв проблем, ги сменяме. Вече АГР е свален. Сменяме всичко, сглабяме обратно и тест.